Ние продължаваме с първата ми гостинка, която започва емблематичното предаване Куку, а днес е психотерапевт. Аплодисменти за Мадлен Алгафари. Мадлен Алгафари знае дори това, което си мислите, че сте си помислили, но никога не би го използвала срещу вас. Вау! Та, много ужасно ангажиращ анонс. Да. Знаеш ли какво си мисля за сега? Не, и слава Богу. Ти представяш ли това да беше истина? И много хора мислят и бъркат, уви, все още... психотерапия с някакво ясновидство или да. Телепатия. Със сигурност виждаме повече неща, терапевтите от опит. Но в никакъв случай не е такава крайна степен да четем чак мисли. Аз чаках за тебе, че занимаваш с психотелесна психотерапия. Да. Какво общо има тялото с тази работа? Защо психотелесна? Всичко. Това са двете страни на единствената монета. Да. Здравето има две страни. Душата и тялото. Добре, какво... Как са, примерно, лекуват тия, които обръщат внимание само на тялото си, където душата няма изобщо? Примерно в България е пълно с такива хора. Ами половинчато. Тоест не може да бъдат излекувани като хората. Ами да, защото има изключително много симптоми, които изглеждат само физични, чисто телесни, но чиято причина е чисто психологическа. Те колкото и да ходят на лекар тези хора, ще тушират симптома, т.е. привидно няма да има някакъв проблем, но това прилича на лампичката, която е светнала на таблото на колата, защото бензина свърши, и биологичният лекар отвинтва лампичката и човека си казва: нямам проблем, а бензин не е сипан. Вау, това звучи много... силно. Ами много пъти лекарствата, които разбира се са много полезни и помагат, но вършат тази само половината част от, да. От работата. Ти от този тип хора си, които гледаме по филмите, където примерно застава така, си ляга, нали, пациента, а ти стоиш зад него и той дрънка. И ти... Не, това е типично за ортодоксалната психоанализа. Да. Тя е бабата на всички днешни психотерапии. Оттам всички сме тръгнали. Но има много различни подходи днес. Аз специално нямам кушетка, да. Не стоя зад главата, не съм едно така неутрално огледало, аз съм жив човек, тъй като при нас се работи страшно много с преживелищен опит, с изключително много емоция, с докосване, с тяло, с движение. И подобен тип терапевтичен подход би могъл да бъде подходящ за определени хора, затова всеки може да си избира къде е неговото, къде се усеща най-добре. Но моето е това, което има повече емоции и живец, това съм аз. Аз съм такъв тип човек. Какво смяташ за тия хора, които приемат, че трябва да си леко луд за отиш на психотерапевт? Ами само ще им кажа, че по-здравите ходят на терапия. Хората, които ходят на терапия. Това е процес на доброволно израстване. За да идеш на терапия означава, че си осъзнал, че можеш да се поставиш под съмнение. Никой от нас не е идеален. Непрекъснато има неща, които не знаем и не можем, и има смисъл да растем. В този смисъл, ходещия на терапия има повече самоуважение, отколкото този, който никога не е отишъл. Това не значи, че той е болен непременно или е лош човек. Просто липсва тази осъзнатост. Сега ще пусне едно видео. Един въпрос отдавна мъчи нашата репортерка Елена. И пречи на покоя по трусите и коси. Вижте следващото видео, дали успява да намери отговор и как точно. Стой! Ох, къде отиваш? Чакайте! Чакай! Моля ти се! Значи, имам мускулна треска, не мога повече! Здравейте! Искам да ви попитам. Ма и аз докато хода и правя едни неща. Може ли да те питам нещо? Извинявай. Ох, той е леко агресивен. Е така отзад, като ме подпрът. Се лъче, ело кажа тук. Лъче? Ти как ще коментираш? Как ще ги коментираш за честилите случаи на Homo Ludens? Ужас. Ужас, как да ги коментирам? То това е без коментар. Според мен това е едно напълно нормално явление. Каква ловка е това? Как би коментирал за честилите случаи на Homo Ludens?
с такова не се занимавам. Не съм информиран за това. Homo lud. Ludens. Какво е това? Homo секс маняци ли са? Ти ме уби. Homo е човек, Ludens. Луденс откъде можете? Примерно от латински да се присетите нещо. Може би от българската действителност. Кои че, хора всички, могат всички да... Всички сме луднали. Обществото не трябва да се паникьосва. Как ще коментираш за честилите случаи на Homo Ludens? Какво? Играеш тия човек? Така ли беше? Homo Ludens. Обичам те. Целувка. Ти коя звънец? Риби. Мале, изкушаваш. А ти? Аз съм по-изкушаваш. Какво? Рак. Добре, много ти благодаря, много се радвам, че те видях. Ти не ме пита за името. А как се казваш? А, ти вече е късно, няма. Нищо, добре, кажи. Загадъчния ми викат. Защо? Защото имам изненада за теб след интервюто. Чао. Айде да си ходим. Не знам коя е тази изненада, обаче от, както от това интервю мина, не сме виждали Елена повече. Обаче на мене ми напомни хубавите стари времена в Куко, когато точно подобни анкети правихме, само че правите ли ме трампаш, е такива да. Неща. Случайно ли е, че в живота ти винаги има един куко елемент? Ами не, защото човек трябва да бъде малко луд, за да не е много луд. Всъщност, ако е малко луден, никой няма да е луд. Нали, трябва да може човек да играе. Кой има по-голям шанс да излекува нацията от лудостта? Едно телевизионно предаване или всичките психотерапевти и техния? Не знам, но по-голям шанс да подлуди нацията има едно телевизионно предаване. Да. Със сигурност, отколкото психотерапевтите. За излекуването... Помним ако злодой. Да. Да. За излекуването вече е дълъг процес. За съжаление, пътя към болестта е много кратък. После към здравето не е толкова. Има ли възможност филми да правиш, сюжети за филми? Ами аз имам няколко мои някогашни документални филми, докато работех все още колко в телевизията. Имам такива материали, че ако хората гледат тези филми, ще решат, че всички сценаристи на този свят са се уляли. Ако са събрали, има животи, които не е възможно човек да си представи, че може в един живот да се съдържат толкова много неща. Не ти ли идвал да дадеш някой сюжет за филмиране, примерно на Нидал? Не, не мога. Защо? Защото обезмислям си професията. Аз със съгласие на пациенти съм описвала някои неща. В книгите си имам описани случаи, тогава, когато те самите са казали, че биха искали дори да бъдат полезни на други хора, когато чете някой тяхната история. Но въпреки всичко трябва да има дискретност, за да има смисъл тая професия. Работиш с Министерство на образованието. Кажи какво точно правите? Нашия институт, който е института за психотелесна психотерапия, има един такъв договор, вече четвърти учебен срок. Нещо, което поне не мисля, че е правено досега у нас, защото в нашето училище се преподават много неща, полезни за една добра обща култура и ерудиция, но не и истински знания за живота. Това, което правим, работим с родители, с учители, с деца, за модели на поведение, за комуникация, на най-прост човешки език, как се сваля гадже, как се води спор, как се моли за прошка, как се планира живота, проиграват се разни ситуации, за сексуалност, теми, неща, които трудно се говорят вкъщи да. С родителите. И виждаме колко това е страшно нужно. Но те не са залегнали в учебната програма. Това са отделни. Това са извън, да. Извън учебната програма, пак по инициатива на Министерството на образованието, защото явно се усеща една много назряла необходимост от това. Особено днес, когато децата са възпитавани от родители и учители, които имат друго мислене. То не е нито лошо, нито добро. То просто е друго, защото е било адекватно за едно друго време. Това обаче прави огромен конфликт точно между това поколение родители и учители и днешните деца. И си не се губи някъде по средата. Много по-малък проблем сме имали ние с нашите родители, защото беше в една и съща логика, мисленето, действието, докато сега са... Това бяха 2-3 поколения. Два полюса просто. И много често ония етикет, че са безумно агресивни децата, не е верен, те са свободни и са много по-здрави в този смисъл. Да. Естествено, че има крайности, каквито има навсякъде по света, но не може да се лепи такъв етикет. Но много пъти той е залепен от поколението, на което това му липсва и което трудно понася да види как следващото може да се ползва от това, което е било отнето. Така е. Наистина ли, примерно, премълчането на истината ни превръща в садисти?
Да, защото здравата агресия се казва спокойна сила и топла категоричност. И тя винаги е тук и сега в момента. Ако сега отложа, и утре отложа, и други ден отложа, след време ще искам да душа, да обиждам, да се заяждам, да наранявам, да си връщам. Да не имам и което въпрос, вече се нарича друг, садизъм. Да. Какво ни привежда слушането на чалга тогава? Защото аз подобни... Зависи кой. Чувства ми навява на мен. Някой го превръща в зеленчук. Друг успява да се разтовари с това. Беше директно превод от английски. Трети се стимулира. Това е вече много индивидуално. Зависи кой е човека. Ако действително действа добре, нека слуша. Въпросът е да поражда позитивни емоции, защото са кът в днешно време. Ние много сме готини. Получихме достъп ексклузивен бекстейдж до първите хип-хоп награди в България. Вижте как се възползвахме от него сега.